Здравейте! Сега съм тук с Витушка, с Нинел. Здрасти! Адски ми е... към Батенберг. Да, адски ми е приятна нейната компания. Ние сме с страшно много хора. Ето, вижте ги сега. Значи там долу, чакай да зумваме, да, имаме Митко, Деси, Георги, а въобще много хора. Да, ето това е на Нини и гаджето. Чакай, как се казва? Мечо. Не, името. Мартин. Мартине! Ела! Ела! Да запознаеш нашите зрители. Това е Мартин, това е Митко, вие го познаете. Няма как да го познат него. Да, ние сме адски щастливи, така ще имаме на концерта. Да, е много интересно. Мисля, че ще е хубаво. И... Кой не го искаш да видиш? Ами, може би акцент ли? Как се... Акцент. Акцент, да, ти? НАТО, аз... Велфест. И Велфест, да. Или да. Елизе. Елизе. Да. Окей, айде, still cute man. Чао.